Жорка, какво фана ти, бе? Че го фанала, ще видим какво ще излезе. Титаник май си фанал нещо. Нещо не му се излиза гогона с лодката. Бата от Титаник. Титаник ли е, Тунаки ли е, като гледам как върви напред. Някоя десятка гадна. Какво става, бе, Жорка? Какво става? Развива. Мъчи се душата, но не го извади. Гледай какво прави пръчката. Като гледам се мъчи много. Гледай какво прави. Пръчката става. Гадно Тунаки. Гадно Тунаки. 8-10 кила. Бола колуци и мръсни. Как заминават цветовете само. Да не си ловим рибата, се занимаваме с глупости. Да се занимаваме с глупости. Бяхме обрали. Гледай какво прави тази пръчка. Гледай какво развива направи. Се умори някакви да Се умори, ама ще мина 30-40 минути. С това 0,8 конец. Ще е тегава историята. Ще е тегава. Бавна и дълга. Си губим времето да ни ловим червени и сладки рибки, а да с това. Гледай. Това разви 50 метра. 50 метра от третия път. Да. Какво прави? Цветовете свършват. Луда работа. Я му пусни това. Тръкалката. Руста Златка, какво ги прави, бати? Мачка ги яко. Тормози ги. Много хубаво работи пръчката, мори ги. Направи ни луди тук тази риба. Обикаляме. Ама волфрамчето ми е по-скъп. И предпочитам да си извада волфрамчето. Ще клекне тя. Хайде малко почивка да завърта лодката. Какво стана? Абе, се уморя вече. Ще се уморя, викаш. Я да види. Последен напън прави. Последен напън мислиш? Аз не мисля. Аз не мисля, ще видиш. Не мисля. Най-добре си развива. Ако се уморя, аз не мисля, че се уморил. Отида по-бясно развива. Так му се вземе. Ще си играем на гоненица. 30-40 минути, знам аз. Една са горе. Обирай мощно. Обирай мощно. Дигна се горе, сега трябва да го вадим. Давай, трябва една там, който вече не може. Пак се възбуди. Пак се възбуди. Възбуди се. Иде.
Почна пак с номерата. Какво? Пак ли надолу слиза? Зорко, такъв късмет. Да не си ловим червени рибки. На 50 метра е. Според мен. Само изор. Това е последния зор. Не, колко да я пие. Айде по-яко 300 зор. Ще прекъснем, че стана много дълго видеото.